С какво привличате токсични отношения? Една от главните причини да станете домакини или да поканите токсичните, съзависимите отношения в своя живот, това е, че вие някъде предавате себе си. Някъде не вярвате в себе си, някъде вие се отказвате от своята стабилна самооценка. Това е първото и най-важно условие да говорим за съзависими отношения, когато липсва любов към себе си. Това означава, че поставяте нуждите и потребностите на другия пред своите собствени. Как да разпознаем токсичните или съзависимите отношения и изобщо кои са маркерите за това, че вие ги привличате? Ако имате травма на отхвърляне и изоставане, страх от самота, често това се проявява в живота ни на възрастни като търсене на одобрение, търсене на любов отвън. Тоест ние не сме в състояние, ние не сме способни да си дадем тази любов и това потвърждение, от което имаме нужда. Втори индикатор за това, че привличаме токсични отношения, това е занижената самооценка, за това говорихме вече, дефицит на доверие в себе си, на увереност, вечни съмнения в себе си. Всичко това естествено е свързано с самооценката и с емоционалната интелигентност. Освен това, друг маркер е склонността да поемате повече вина от необходимото. Т.е. не само за себе си, но и вината, която някой друг ви внушава, някой друг ви вменява. Обикновено това е нарцисистът, както знаете, който много умело прехвърля отговорността върху вас. Освен това, естествено, че когато става въпрос за връзка и за отношения с нарцисист, за съзависими отношения, вашите граници са били редовно нарушавани, те не са били артикулирани, не са били назовани, не са били защитавани или просто не са съществували. Така че липсата на граници или неясните граници е много важен момент и върху това е необходимо да се работи. Освен това, трудно казвате не, трудно отстоявате себе си, мислите не, но казвате да, само и само за да не бъдете отхвърлени, просто защото през цялото време се надявате на трошичка любов от страна на нарцисиста. Нарцисист може да бъде както мъж, така и жена. Друго характерно качество, това е, че има тенденция към